Добър вечер! През следващото денонощие облачността ще продължи да се разкъсва и да намалява. В югоизточната част от страната ще остане облачно с рамежи, на места ще се образуват мъгли. Минималните температури ще са между минус 1 и 4 градуса, а дневните ще достигнат 10-15 градуса. Ще духа слаб до умерен вятър. Атмосферното налягане малко ще се повиши, оставайки по-ниско от средното за месеца. Над Западна Стара планина ще е предимно слънчево. Преди обяд на места в Рило-Родопската област се очакват превалявания от сняг под 1200 метра от дъжд. Ще се усеща вятър. В Гърция все още на места ще превалява дъжд. Значителна ще е облачността в северните райони на полуострова. Предимно слънчево ще бъде в Сърбия, Черна гора и Албания. Температурите ще се повишават. Сравнително топло е на Пиренейския полуостров и в Средиземноморието. В Западна Европа ще нахлува студен въздух. Ще се понижават температурите и в Източна Европа. В северо-западната част от континента ще бъде студено, ветровито, с валежи от дъжд, на места значителни. На Централна и Източна Европа също ще преобладава облачно време, но валежите ще са локални и предимно слаби. У нас четвъртък ще преобладава слънчево време. Повишението на температурите ще продължи. В петък ще се задържи предимно слънчево и ще бъде още по-топло. В събота ще се появи вятър. Температурите ще бъдат между 20 и 25 градуса. От запад ще се заоблачи и на места ще превали. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!